След Петър Ценков и другите ни двама участници на Рали Дакар 2013 се завърнаха в България. Орлин Алексиев и Тодор Христов оцениха представянето си и говориха за бъдещите си планове на летище София. Честно казано, наистина нямахме представа какво е. Само да четеш и да гледаш клипове не е достатъчно. Наистина се оказа много тежко. Самоконтрол наистина е много важен, но трябва човек да е издръжлив и много важно да не прегрява, защото видяхте колко големи състезатели не успяха да завършат, големи спортисти. Мисля, че се справихме прилично за първо участие. Наистина беше много трудно. Това, което се случи на другите и на лидерите, просто техниката не може да я предвидиш. Този мотор е с един от най-железните. Всички завършват с такива мотори, както виждате в момента. И Патронели и останалите около 60% от финиширалите са точно с такъв мотор. Не знам, сега първо ще търсим причините. Просто мотора се сгромоляса на връзка на етап на асфалта, след като се приключих добре етапа.